Казвам се Иван Стоянов Майсторов от град Разлог. 26 години съм. В момента се занимавам с силов многобой. Имам собствена зала в град Разлог. Преди това съм бил футболист, още от малко дете, до 11 клас, след който спрях. Трябваше да се занимавам с някакъв спорт. Един съученик ме напъти към фитнеса. В началото бях много скептично настроен, но последствие ми хареса и до ден днешен начин на живот. Значи около 9 години тренирам, от които 4 съм състезател по силов многобой. Това са силови дисциплини, които се провеждат от Българската федерация на силовите атлети в България. Също така, 2 години подред в България сме домакини на световно първенство Strongman и съм участвал на 2 световни първенства. Общо взето, дисциплините са много тежки, екстремни. Всичко това го правя. Каузата на тия неща са силните срещу дрогата. Първото, което да покажем на всички, най-вече на младежта, че с труд и упоритост всичко се постига. Да забравят малко за дискотеките, за компютрите, да се насочат към нещо по-добро, да покажат, че може да са по-добри и че няма невъзможни неща. В моя клуб миналата година съм организирал 2 състезания с цел развитие и подпомагане на младежта и спорта. За сега има много млади и талантливи, естествено, деца, които е въпрос на време да успеят.